Здравейте, хора! Снимам първото си видео в нашия нов апартамент. И първоначалната ми идея беше да заснема целият процес по местенето ни тук, но нещата не се случиха така, както ги бях планирала. Просто имаше твърде много багаж, твърде много кашони с неща и исках възможно по най-бързия начин да махна поне половината от тях, за да не се трупат в апартамента и всичко да става постепенно, като подреждане и така нататък. Процесът по местене изобщо не е лесен, а снимането допълнително го усложняваше, така че не успях да заснема тези неща, които първоначално бях замислила да заснема, а и честно казано реших, че може би няма да е най-интересното да ме гледате как изкарвам неща от кашоните и просто ги нареждам в шкафовете. Нека все пак да кажа какво предстои да видите в това видео. Ще направя нещо като кратък апартмент тур, но комбинирано с лека декорация. Казвам лека декорация, защото в нашия апартамент, особено в хола, има доста акценти и не бих искала да слагам прекалено много други неща, които да отвличат вниманието, така да се каже. Но има някои кътчета, на които просто искам да сложа нещо. Ще ви покажа по-скоро това в това видео. Също така някои неща ще ви кажа откъде съм ги купувала, като разни органайзери. Даже мога да ви покажа как за момента съм наредила нещата. Мисля, че това ще е по-добре, отколкото да ги подреждам пред вас, защото вече имам горе-долу ясна представа кое къде искам да стои, как да е наредено и така нататък. А докато ги редих нещата и ги подреждах, бях тотално объркана. И наистина, ако трябваше да го снимам този процес, не знам просто какво ще да се получи. Също така трябва да почистя апартамента, тъй като след ремонта той беше професионално почистен от фирма, но все пак мина малко време от тогава. Плюс това все пак вадих неща от кашони, имаше много вещи и не ми прилича като цяло да пусна една прахосмукачка. Ще ви разкажа малко повече за апартамента. Апартамента има 2 спални, кухня с хол, където съм в момента, една баня и мокро помещение. Мокрото помещение всъщност беше част от едната спалня, но направихме малко промени. Ще ви покажа след малко как изглежда там частта. Но решихме, че този апартамент няма нужда да има 2 бани. Затова направихме едната баня на мокро помещение, както казах, и я отделихме от самата спалня. Това, което много ми харесва в апартамента, е, че е много светъл и много топъл. Сетих се за още една промяна, която направихме по апартамента. В нашата спалня изградихме дрешник, тъй като решихме, че само гардероб няма да ни стигне за дрехите и това беше най-добрият вариант, просто да вземем малко от самата квадратура на спалнята и да я направим на дрешник. Всички стаи за момента са готови, с изключение на едната спалня, която е всъщност стаята на малкия. Там няма все още мебели, освен един скрин, където да прибираме неговите принадлежности. И също така верандата ни не е готова, тъй като това не го споменах, но имаме и веранда, която е доста голяма, приблизително 40 квадратни метра. Нещо такова, не съм сигурна точно. И живот и здраве предстои и нея да правим, но ще бъде по-нататък. Друга подробност, свързана с апартамента, е, че той е правен с дизайнер,
така че няма да мога да ви бъда полезна с някакви съвети относно ремонтната дейност, кое откъде, как е направено и така нататък, за което съжалявам. Предлагам да започваме с същинската част на видеото. Ще ви покажа докъде съм стигнала и ще чистим, т.е. аз ще чистя, вие ще гледате. Започваме с холът и кухнята. Всъщност това помещение не е огромно, но е достатъчно просторно за нас. Напълно ни е достатъчно. Тук интересното е тази сива стена, която ви снимам в момента. Тя е тъмно сива, въпреки че на камера изглежда по-светла, отколкото е в действителност. Акцента ни е златното. Има го на доста места. Например, ето тук на лампата има златно, също аплиците са златни. И другия акцент е мрамора. Това е естествен, истински мрамор. И много ми харесва. Преминаваме към кухнята. Гърба на кухнята отново е мрамор, а смесителя ни е златен. Той е доста интересен. Тук съм сложила кафе автомата. Ще бъде тук кътчето за кафе. И искам по някакъв начин да скрия кабела, но не съм сигурна точно с какво. Пробвах с дървена дъска за рязане, но малко не ми пасва точно до кафемашината, така че трябва да търся друг вариант. В шкафа над кафемашината съм сложила в буркан кафето и няколко чашки, за да са ни под ръка. Но отново със сигурност ще има друг тип организация тук, само трябва да измисля каква да е. И все още не сме си пренесли всичките чашки, просто взех няколко. Това може би не е най-красивият шкаф, но първо не го отворих да ви покажа. Със сигурност ще претърпи промени това, което за момента съм наредила, тъй като все още не сме купили всички неща. Имаме да купуваме, например, брашно, сол, захар, разни такива неща, които искам да прибирам в стъклени буркани, по този начин да бъде организирано. Знаете, виждали сте такъв тип организация, така че със сигурност това, което съм наредила в момента, ще претърпи промени. Сега са малко по-хаотично прибрани нещата. Ето това бурканче за мед все още стои празно, стъклено и е купувано от Jumbo, между другото, за 6 лева някъде. Много е красиво, изключително нежно. Тези две купи съм ги купувала от H&M Home преди доста време, но много ми харесват и много пасват на интериора тук. И отгоре имаме винени чаши. Първите две са купувани от IKEA. Те се продаваха по-единично, а тези отзад са в комплект. И са, мисля, че 6 броя. И няма как да не ви покажа пръстените за салфетки, които бях купувала преди доста време от H&M Home. Много са красиви. Сега ще ви покажа и останалите. В комплекта бяха тези 4, но тъй като аз исках минимум 6, купих отделно тикви. Отново са много красиви, но от тях имам 2 еднакви. Това, което за момента ми е много удобно, е този сушилник, който е в шкафа. Въпреки че имаме съдомиална, не всичко ще мием в нея, ще слагаме в съдомиалната. Ще има неща, които ще се мият на ръка и така по-набързо. Така че това е перфектен вариант да не трупате неща около плота на мивката, тъй като аз лично предпочитам всичко да е прибрано или поне колкото се може повече неща да са прибрани по шкафовете. Така че това смятам, че е много удобно. Измиват се, нареждат се тук и отдолу има една като
подложка, тавичка, върху която се изцеждат съдовете и може да си изливате водата, да я забърсвате и да я слагате отново там. Показах ви холът и кухнята, така че сега отиваме към следващата стая, а именно нашата спалня. Ще ви покажа как изглежда, ще ви покажа дрешника, но там ни чака доста повече работа, тъй като нищо не съм бутвала. Буквално стаята е абсолютно празна. Нищо не съм нареждала по шкафовете, цялата ми козметика, всичките ми неща, продукти са още в кашончета, така че трябва да ги организирам по някакъв начин. Определено сега идва най-трудната част, тъй като холът, както видяхте, си беше подреден. Аз почти нищо, даже нищо не съм подреждала пред вас. Ето това е дрешника, който ви казах, че е допълнително изграден. Ето го и как изглежда отвътре. Сега ще ви съветна. Моят мъж вече се е наредил нещата. Разбрахме се неговата част да е долната половина, а горната половина да е моя. За момента аз имам само едно яке закачено тук. Вижте само колко подреден мъж имам. Дано дрехите му да останат така за малко по-дълго време. Донесох се тук цялата козметика, която съм си пренесла до момента, както и няколко органайзера, така че сега ще видим кое как ще прибираме. Тези са много готини. Поръчвала съм ги от Shein и по принцип са подставки за очила, слънчеви очила. Само че аз няма да ги използвам по предназначение, тъй като слънчевите ми очила мисля, че е най-добре да бъдат в оригиналните си калъвки, тъй като ако ги сложа тук, трябва да са само слънчевите очила, без калъвките. По този начин могат да се надраскат, да събират прах, така че не мисля, че е много удобно да се подреждат по този начин. Да, красиво е, но не е най-практичното. И още един имам такъв, който е с 8 отделения, а другият беше с 6. Мисля да си поръчам още от тях, защото много ми харесват. Конкретно тази щайга е от H&M Home, а тази е откъде беше? От Юск. Тези все още ги има в най-различни цветове и още едни супер сладки мекички от Пепко. Цената на този кош е 5,50. Мисля това да бъде завършения вид на това чекмедже. Органайзерите паснаха просто перфектно, много се зарадвах, тъй като по този начин виждам цялата си козметика. От Jumbo бях купила тази поставка за четки за зъби, но в последствие намерихме по-подходяща за банята и тази остана свободна, така че мисля тук да сложа моливите си за устни. Нека да видим дали ще стои добре. Ами мисля, че изобщо не е лошо даже. Пробвах да наредя някои неща върху табличката, но не ми хареса. Стана прекалено пъстро. Така че отпада идеята ми някои гримове да са отгоре. Всичко ще бъде прибрано. Здравейте отново. Стана доста късно. Навън вече е тъмно. Аз цял ден се занимавам с оправяне. Просто наистина тоалетката ми отне повече време, отколкото си представях. Също така шкафа, който е зад тоалетката, т.е. като съм седнала на тоалетката, се пада зад моя гръб.
Там съм наредила още козметика, но ще ви покажа отгоре след малко. Първо искам да оправим дрешника. Всъщност няма да се бавя много с дрешника, или поне така се надявам, защото не нося много дрехи все още. Взела съм доста малко, наблегнах по-скоро на другите неща, а дрехите, тъй като в момента и сезона се сменя, мисля да ги нося поетапно. Взех някакви просто за да имам за няколко дни. Но нещо много важно, взех си пижамките от Dear Sisters. И много държа те да са наредени на закачалки. Те ще си имат специално отделение тук в дрешника. Ще ви покажа къде ще ги сложа и каквото нося ще го наредим, а останалото по-нататък. Мисля да приключвам видеото и да ви кажа лека нощ, защото съм вече адски изморена, едвам гледам. Много ви благодаря, че останахте до края на видеото, наистина означава много за мен. Надявам се да ви е било поне малко полезно, интересно, приятно за гледане. От тук нататък ще снимам доста влогове. Ще наблегна на това, тъй като самия канал е свързан основно с влогове, ежедневието ми и така нататък. Може да ме последвате и в другите социални мрежи, тъй като там също ще качвам доста съдържание. Ще се постарая да качвам видео всяка седмица. Следете канала, абонирайте се и ще се видим следващия път.